Брат ми нещо поразправя фантата ония ден. Седиме на балкона у Пешо и аз си пуша такъв. То сега на нищо не прилича. Преди поне изглеждаше нормален, а сега е... Както и да е. Седя на балкона и той ми вика: цигарите са по-лоши от херцата. И ми се хили такъв. И вика: имаш ли херца? Викам: нямам херца. Да, цигара тогава. Да, на цигарата. Ти какво правиш там с тия тряпки? Това не изглежда толкова високо вече. Нали знаеш, ще разбера? Знам. И ще строша главата. Уоу. Абе ти на кой се правиш на отворен, бе? Стига, бе, брат. Балачо, а? На кой се правиш на отворен, бе? Стига, бе, брат. Сдъмни ми телефона, бе, жи, бе. На кой се правиш на отворен? Стига, бе, брат. О, чакай малко. Чакам те, бе. Чакай. Вати тапака. Майка. Затвори. Ям копче. Що не ти звъни на тебе? Защото имам копче. Пак. Фил! Фил! Горе ли си, бе, капот? Ало, бачо, здрасти. Абе, знаеш ли го тоя Коста, дето Стойчо го доведе в квартал един път? Да, това. Можеш ли го намериш, защото мисля, че брат ми е с него. Добре, само че ще се обадиш на телефона на брат ми, защото аз смисля мога да го изключвам. Окей, мерси. Айде. Търсиме ли нещо? Някой? Към суха търка.
Веднъж един умря на задната седалка. Просто си умря, е така. Аз мислех, че спи. Качи се, каза къде да го закарам и млъкна. По едно време гледам в огледалото. Спи. Хубаво, нека спи. Ама почна да се свлича, се едно е мъртво пиян. А като се качи в таксито, нищо му нямаш. Добре си беше. Спрях колата, викам му. Меря пулса. Закарах го в болницата. И е, сега почва най-интересното. Цяла нощ писах. Трябваше да обяснявам, че нямам нищо общо със смъртта, но че случайно умрял в колата. Добре. Сега, ако се случи пак такова нещо, какво става? Какво става? Да го изхвърля на улицата. Така ли? За да не се обяснявам цяла нощ на някакви нещастници. Защото те са точно такива. И всичкото това е за да си изкараш парите, да си купиш пиенето, храната, да си платиш сметките и да продължаваш да оцеляваш в нашия държава, в която на хората е толкова грам човещина не им останал. Човек е умрял на задната седалка, разбираш ли? И ти трябва да го... Е, не. Няма да стане. Просто няма да стане. Искат да ти вземат и последната останала човещина. Няма да стане. Кажи на Фил да се прибира и чуй. Кажи му си идва вкъщи, всичко ще е наред. Обещавам, чуй се. Няма му се карам. Той път няма му се карам. Просто му кажи си върли. Ще му кажа, татко. Айде, ела. Ела, ела. Влез вътре. Здрасти. Ко става тук? Близи. Съм Сашо. Стоев. Улица Стефан Чумаков, знаеш ли къде? Старата Захари Петров? Да, карай на там. И той е и тук. А, 23.70 отгоре на това, което ми дава. Парите са за да го качиш горе, иначе майка ми няма да го придаде. Виждам ги, бе. Навсякъде са. Разбираш ли? Навсякъде са. Излизам на улицата. Като мравки са, разбираш, като наталази. Обгражата от всякъде. Тия нещастници, да им е майката, да им е майката. Направо ни съсипаха живота, бе. Ти... Що се правиш, че не ги виждаш, бе? А? Кажи, бе, пишле, ме. Кво ми се хилиш, бе? Кво ми се хилиш, бе? За теб ми е мъчно, бе. За теб ми е мъчно. Тия ни ибаха майката, ни ибахме майката на вас, виж и бете майката на следващите, бе. Май... Мърши! Спокойно, бе. Знаеш на кой ми напомниш?
Едно пишлеме като тебе на времето. Колега в това. Телевизията майка. Тръгна краде. Ама тогава не беше като сега. Фанат ли те разкатават и бабата ето като те разкостват на място. И кво? Молих му се да му помогна, да спре, да... За кво? Трябваше го оставя. И аз трябваше да се включа. Виж ги, бе. Гей. Капути. Като в мравуняк. Спът в момента. Нямаха мляко. Няма проблем. Верно ли е казала да се прибирам? Не брат ми Филип, аз Андрей. Да, бе. Да. Ало, баджо, кажи. Твой казал Стойчев, я пак, че нещо ми прекъсваш. Ага. От асансьора вратата вляво. Къде се е качил? Окей, отивам. Става ли последно да ме закараш? Изобщо не се занимавам с такива неща. Това е минало в моя живот. Работа в болница. Ще те убия, бе! Помагам на хората. Ще те убия, бе! Поправиш тук. Поправиш тук, бе! Кой те доведе тук, бе? Фила, бе! Остави, бе! Кво ти става? Остави, бе! Кво си взял? Кво ти е дал този бог? Брат ми, помниш ли си как се катерихме по прожекторите на Герена? Спомниш ли си? И по дърветата и лампите, а? Спомниш ли си? Спомниш ли си? Спомниш ли си? Спомням си. Спомниш ли си как винаги ме беше страх, братле? Спомниш ли си как винаги ме беше страх и как играхме на оная игра, който го хвана шубето? Който пръв го хвана шубето, отбира пешкира пред нашата за нещо, което другия направи. Не ме е страх вече, братле. Какво? Не ме е шубе, брат.
Имаш го вече. Ара да си ходим. Андрейчо, не бе! Андрейчо, ела! Махни се! Стой! Един приятел ми разказа за една жена, при която ходят много хора. В някакво затънтано малко селце в Италия. Редят се на една безкрайна опашка и чакат, ако трябва цял ден. Като стигна до нея, вижда, че тя е с една от нея старите карнавални маски с перата, дето изкриват само очите. Пред нея има само една дървена маса, листове хартия и един химикал. Тя те поглежда в очите само за секунда, за един миг и започва да пише. Като е готова, ти подава листа хартия и вътре има всичко за тебе. С един поглед тя те е разгадала. Един миг и всичко, което ти се е случило, целият ти шибан живота на тоя лист хартия. Бъдеще, настояще, минало, всичко. Една шибана фраза. Едно петно. От химикал. За едно шибано евро. За едно шибано евро. В 1988 година излезе постановление за самозадоволяване на населението. Можеше да си използваш вече собствената кола за такси. Направих 30 000 за една година. Един апартамент тогава. Жена ми беше така. Остави ме аз да се грижа за детето. То пита мама къде е, аз мълча. Не му трябваше много време, за да разбере какво става. В 2000-та почна да се друса. Беше на 16 тогава. Аз не му се карам. Не го наказвам. Опитвам се да го разбера. Почнах да излизам с него, да видя къде ходи и с кого се среща, какво правят.
Даже и аз пробвах. И като разбрах, че момчето няма да се откаже от дрогата, продадох всичко. Апартамент, кола. Купих билети за Буенос Айрес. И тогава той изчезна. И билетите изчезнаха. Бащах се в Буенос Айрес. Михаил, Мишо, Булгар. Оттатъка се чува ке, ке. И така и нищо не знам до днес. Жив ли? Може да е умрял. А може и да не е. Някак си мисля, че не е. И така. Алло?